извора. Нали затова се правят тези шишета, от извора да го напълниш и сета да пиеш. А ти като пиеш чешмяна вода, тя е вредна. Вредна е. И там малко по малко той се натрупва, наплача и днеска те има, утре те няма. Така е. Трябва да пише. Добре де, ама тие, както взеха да правят вече и тия ментета, да аз не говоря за ментета сега. Не, става въпрос да им вярвам или не на магазинерите, на тия, дето я доставят. Дали наистина е изворна. Аз това ти казвам, че аз не мога да контролирам. Аз казвам какво трябва да бъде. Ти вече направиш. Ти си човек, който ще контролираш. Ясно, разбирам. Ама откъде да я вземем тая изворна вода? Ами, защо даш на въпрос? Аз също къде живея. Аз не мога да кажа напред това. Откъде да я вземем? Ами, да кажем, че ти човек се отишъл ти от Хисара донеса. След това тук той ще от банкиш. Ви сега, той от Хисара е донесъл, а тя пак минава при Стърбичка. Не минава. Той не е вземал от извора. И сега изворите са там, аз ги знам. Изблика си. И си там пие. След това вече разнасят. Минали през тръба, тя вече не е изворна вода, не е. Тя е минала през тръбата. Взимала всички отрови и след това ги пиеш ти. Някой път, когато има на планината, тече вода. Да. Това вода са не хубави. И от тая вода не трябва да минава през тръба. Планината, тя тече, тя е изворна вода, не минава през тръба. Аз говоря, когато от извора влезе в тръбата, тя вече става отровна. Защо? Защото тръбите са етернитови, а етернита прави рак. Не е от рак. Да. Разбрали той нещо сега. Когато тръбите, ти говори тръбите, които имат в местото, когато стигам в планините, чече еднакво вода там и всеки пълни шишета. В извора и всякой си взима от извора, си гребе сега пак казва. От извора тя свободно върви, не е вредна. Когато влезе в тръбата, тогава става вредна. Аз говоря, разбираш ли сега? Разбрали? Тръбите са вредни. Да. Защото има метално вътре. Моля? Метално има вътре. Няма метал. Етернит. Това е азбест. И той взима аниони, катиони и ти ги пълниш и старееш и рак. Ясно. Значи през тръбите, когато през тръбите мина. И това чешмяна вода сега не дейте пи. Ако искате да съкратите за живота, аз го казвам с чисто сърце, с работните. Разбирам те. Тази вода сега, която пиете, тя не знаеш откъде има. Сега на един в Пловдив му казвам, слушай брат, ще пише, бягаше, ще пише. Ама в нашия квартал смениха тръбите. В нашия квартал смениха, но ония квартал не смениха. То там идва. Къде си нашия квартал смениха? Какво да му приказваш? Не разбира. Не разбирам. Сега, в нашия квартал смениха. Ами това сега, но той идва от другия. Там не е сменен. Да. Затова казвам, минали през етернитова тръба, азбеста е страшен. Тогава правих, сега правят пак пластмаса. Всяка пластмаса не е хранителна. Брат, ние не можем да го изпълняваме той нещо, защото... Ама аз говоря правилното без сестра. Разбирам така. Аз не съм човек, който да наредя да каже, това ще правите. Не, искам да ти кажа, че... Но трябва да знаете, откъде идва, как идва. Така, разбираме те напълно, обаче ние не можем да го спазваме, защото сега, взимали сме хисарска вода, например, пиеме няколко дена, трябва да я сменим тая вода. Трябва да я сменим с някаква. Айде ще вземем изворна. Ще пиеме няколко дена изворна, но трябва и чешмяна вода трябва да се пие. Не може и без нея. Чешмяна вода, пак казвам, прави си, какво ти кажа, ставаш отрова. Рак те хваща, аз казвам сега, рак те хваща. И ако готвиш също с водата, пак е грешно също. Какво? Ако готвиш с това вода от чешмата, също е лошо. Да, то си вътре. То си вътре. Да. Дори водата се изпаря, а отровата става концентрирана. Още по-зле става. Още по-зле. Добре. Следва друго нещо, като готвачка. Всички храни трябва да се готвят на котлона на ниска температура. Чакай се. Защото високата температура, минали 110 градуса, самата мазнина става канцерогенна, става отровна. Да. И бавното варене, той трябва е здраве. Така е. И те работи, аз ги знам и избягвам сега. Да. Така е. И това и казвам на вас да ги знаете, защото аз искам това, което знам и на вас да го предам. Като не може, не може.
Така е, зато и едно време от нашите баби, като сме чували, на дърва и по така умерена температура. И хем здравословно е така, хем пък става по-вкусно яденето. Да. Защото сега, когато има висока температура, особено фолиовата киселина или пък тази палминовата киселина, те, дето идат картофи пържени, направо са за съжаление. Да. Направо те се готвят да умрат. Пържени картофи хич не е хубаво. Не е хубаво пържени картофи. Чакайте, не е хубаво, защото първо те използват палминовата мазнина. Тази палминова мазнина дига много висока температура. Тази висока температура прави рак. Защото мазнината се превръща от палминова киселина, става вече ракообразуваща. И после друго, те пък в заведенията сега за икономия, тая мазнина не я сменят сега. Точно това. Сега, те само наливат. Да кажем, било 10 литра, стана на 5 литра. Той долива. Те концентрати вътре са, ти ги разрежеш, пак наливаш, пак наливаш. И до момент, когато вече не може да изпобедеш. Викаш, хубаво картофи. Хубаво. Имам сега друг въпрос за водата. Моята баба в Попово, в Светлен, има вода от кладенцата. Кладенцата вода е добре? Опак не е добре, защото вътре има камъчета и може има накъматални вътре. Не само това. Има източници отпред, който влизат в състава на водата от кладенеца, да кажем попива и влиза водата. Откъде знаеш, че е чиста? Да. Кажи откъде знаеш. Трябва да се провери. След това е отворена язва от кладенеца, нали отгоре има. Да. Нали, или може да има помпа. Няма значение. Пак влиза отрови там. Кофата пускаш вътре. Примерно, нали? Да. Тая кофа седяла тук, учил някой това пиптал, това пътъл. Искал, трябва да се внимава. Трябва да внимаваш всичко. Сега за аклайна вода, какво мислиш за това? Аклайна вода. Аклайна. Така водата, къде е на високо pH, как каза, аклайна. Аклайна, от високо, не, как от казва? планина, например. Не, къде той как казва, почват от 7, водата трябва и 7. Тогава 14 е много лош, един и много... на принцип водата трябва някъде 7, 8, 9 аклайна. Не знам какво е аклайна. Американски може да има киселина в нея. Да. Ама виж сега, пак казвам. Дали ще е алкална, дали ще е киселина, една и същата вода вреди, пак казвам. Алкалната има едни свойства, киселината има други свойства. Трябва да се... И коя вода по-хубаво не пиеш? Защото има някакъв машини, къде може да слагаш нормална вода вътре и той прави водата алкалайна. Такъв. Алкална. Хубаво се да пие такива води? Чакай се. Тая машина има ли колко, 1 грам, милилитър, 2 милилитър, 3 милилитър? Колко даваш? Никой не знае колко. Да. Значи ти си можеш да слагаш повече. Това, всяко повече е лошо. Да. Можеш да слагаш по-малко. Всяко по-малко. Ти говориш, вътре трябва да направи някакъв хубаво метално, как stainless steel. И какъв метално хубаво тогава пиеш? От какъв метално добре? Има някакъв метално, къде се добре направи? И сега, аз на хората не вярвам. Да. Всичко лъже, всичко краде и печалба. Да. Той иска дивиденти да има печалба си вади. Ама какво ще бъде? Сега виж, аз като химик, инженер-химик, моята специалност е първо лекарства. Произвеждам лекарства. Второ, произвеждам пластмаси. Каучо, гуми правим. Сега, когато правим пластмаси, има пластмаса за технически изделия, за газ, има пластмаса за строителни изделия. Има пластмаса специално за хранителни изделия. Обаче един търговец не може да намери оная пластмаса за хранителни изделия. Намерил там друга пластмаса, давай тук, справи и след ти идеш и пиеш. Това ти. Ти не знаеш каква пластмаса е това. Да. Защото самата пластмаса е отровна. Да. Щом не е за хранител цели, тя има отрови в нея. Ама как да го не разбереш? Нямаш. Той е хубаво написал от двете види води, не само едното тогава. Акалайнска и другата. Ами на това ти казвам. Или пък ще пиеш, да кажем, примерно, 10 дена, 20 дена от едната вода, след това 20 дена от другата. Само една вода, като пиеш. Не е хубаво. Не е хубаво.
Защото организъм няма откъде да вземе киселините аниони или пък алкалните аниони. Да. И киселината е вредна, и алкалното е вредно. Всяко нещо, което е повече, вреди. Но първото нещо сега, ти като ходиш из града, Да. когато се върнеш вкъщи, на чешмата с сапун да се измиеш, не си ли измиеш, не знаеш кой се е пипнал за рейса, не знаеш кой се е пипнал там. Има заразни болести, пипнал си, ти пипаш и след това да ще ядеш. Край, заразяваш се. Измий си ръцете, дезинфекцирай и тогава. Първата работа да минеш през чешмата, да си измиеш и тогава какво да правиш. Специално ако бараш пари, веднага. Банкнотите 4 месеца един микроб седи там. Да. И ти го пипаш, той си има и идеш. Аз съм виждал кондуктори. Дава билети и иде. Айде, Отиди са. той иде и били си пръст. Да, да. И след това разболех съм се, разболееш. Разболееш, ами измий се. Или пък, ако нямаш вода, едно ще си спирт. Спирта унищожава. О, спирта също работи? Да. Спирта унищожава. Той, който е микроб, веднага ги пука. Унищожава. Ако нямаш вода. Да. Не си вижда лекарите с спирт се дезинфекцират. Да. И край. Защото сега казват нещо, ако много ползва спирта, то не е хубаво за кожата нещо, вътре в тялото е спирта. Ти днеска да кажем един път, че Да. едно памуче малко. Малко само. Малко, какво? Малко, и след това край. Всичко измира. Кое е по-хубаво тогава? На ползва спирта или сапун? И сега. Сега спирта е най-хубаво. Защо? Да. Течният сапун, примерно, дезинфекцира ръцете ти 30%. Да. А сапуна, който е сапун, защото има натриева основа, тази натриева основа всички микроби ги унищожава. Да. Тя кара примерно 50%. Няма 100% сапун да те изчисти. Няма. Да. Но друго е да вземеш 50%, друго вземеш 100% микроби. Да. Трябва да си разумен. Аз съм чул също, каза, кога си мисли ръцете, трябва веднага насуши си ръцете ти. Защото ако оставаш малко вода, пак микробите може пак да почва отново. Това най-важно беше да стават сухи ръцете. Не е верно. Ти що ме унижиш, микробът тя вече не може да се възстанови. Не е верно това нещо. Като стане ти като се измиеш, не се обързваш тази сух и идеш. Да. Ако така, значи ти пак да се измил или измил, няма никакво значение. Щом дезинфекцираш, измиеш се, ти се обързваш, правиш ги сухи. Да. И тогава как ще идеш? И ти казваш, щом стане сухо. Не е верно. Щом се измил, всичко вече край. Обаче, пипнеш и пара, ти пак веднага взимаш. Казах ти, 4 месеца тази пара не може да се освободи от микроби. Особено на книжните пари. Не си много. Особено на книжните пари. Сега. На минути, след това той изстива, вече губи свойствата, смисъл. Не може да изтегли. Сега. Затова казваме, вземеш да го вариш, обаче под 100 грама. Не, това е най-хубавото. Да вари едвам да клокочи. Да. Водата започне да вари на 100 градуса. Едвам да клокочи, тогава е най-добре. Най-добре. На тих огън. То всичкото така на тих огън е най-добре. Сега, когато искате да правите лекарства, най-хубаво, примерно, една чайна лъжичка, билка, наситняваш го на ситна. Сраминка, слушай сега. Да. Аз не искам повече минка, много хубаво ще беше. Добре. Яще. За вас съм ги направила. Палачинките. Яще. Така. Много Ти казваш, ако правиш учени. билка, какво казвам? Кое? Кога правиш чай, каза нещо за билката и там направиш? И сега, когато правиш чай с билка, трябва най-хубаво да се прави, не да се вари, не да се попарва, а взимаш сега едно шише, примерно 1 кг. Раздели си го на 4. Аз съм го казал това. Да. Раздели си го на 4.
наситняваш билката, карваш в шишето, 1/4, 2/4, 3/4 да се напълни с билка. Да. Другата четвърт остава за спирта. Слагаш, пълниш шишето с спирт, запушваш го 10-15 дни на тъмно, хладно време, трябва да седи и той извлича всички полезни така. Не минава през огън, няма вреда. Не минава през огън и няма вреда, е най-хубаво тогава. И тогава взимаш примерно 10 капки в 100 мл вода, разбъркваш го и пиеш. Това е най-хубаво. Да. Нито да се вари, нито Да се да пада. Най-хубаво, когато е Да ври. екстракт. Не знам дали разбрате. На тих огън, значи. Не. Трябва да се вари. Аз каза, няма да варите. Правиш в едно ше, пълниш 3/4 с билка. С билка. След това наливаш етилов алкохол. Етилов спирт. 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 И- Колко слагаш? Колкото събере в шето вече. Аз пак казвам, Да. ето сега, например, ето сега как се това. 1, 2, 3/4. Тъй. Ето, тази 1/4 пълниш с спирт, той го напълва, запушваш това и Вода не слагаш. Няма вода да се Няма, стране, това да, ти ясно, казвам. ясно. Как вода ще слагаш? Ясно, само Водата спирт. какво ще правиш? Нищо не Само правиш. спирт. Само спирт, за да може да влезе в билката, да изкара ликуите неща. Аха. И го оставяш на тъмно, хладно място Ясно. да седи 15 дена. Да. И след като минат 15, обаче от време на време ще го разбъркаш, След това, като минат, прецеждаш го, слагаш го в стъкленца и сега взимаш 10 капки в една чашка вода. 20-30 минута, 50 минути. Ясно. Слагаш 10 капки, с водата разбъркаш и пиеш го. Аха. След това е за сутрин, след това на обяд и след това вечерта. 3 пъти. Ясно. Вместо чай правиш екстракт. Ясно. Ясно. Аз- Това е телефон. А мен. Ганя, слушай. Антон. Здрасти. Може не. Добре, много хубаво, много интересно Вучо да ми да говори. Става ми доктори тук. Ко? Добре. Мерси много, чао. И след 15 дена, ако стои по-дълго време, ще почне на нещо да звали се? Не. Разваля се, ако отвориш шето, той ще излети. Нали? Трябва да го прицелиш и да го сложиш в шише с глас масло или колко тапа и край. Вземеш колко ти искаш, слагаш пак отгоре и така. Да. И той може да стои за много години тогава. Може. Обаче се държи на тъмно и хладно място. Да. Идиш. За хладилник може? Кое? Не слагаш вътре в хладилник? В хладилника едно нещо става в 3 агрегатни стени. Караш го, той се втвърди, стане лед. Като се твърди, той променя физико-механични вещества. Било е това след това. При тая промяна той губи свойства. Значи като изпиеш една доза, може да се направиш друга пак, но да не се слага в хладилник. Не. На хладно проветрило място. Тъмно. Да. Как мазата? Кое? Мазата. Да, мазата. Най-хубаво да. Мазата е най-хубаво. Там е една постоянна температура. Ти в твоята къща имаш такива разни билки, такива направени? Имаш. Например, аз се набрах сега гинко билоба. Има ли значение Гинко Белова миналата година си донесъл? Губи ли се свойството или? Губи го. Ти си донесъл Радка, кога е била тук и аз го намерях в шкафа сега, но... Виж сега. Зависи как се хранява. Ако го сложиш на слънце, ако го сложиш на това, да стане добре. Но иначе гаранционният срок е 1 година на билка. Не гаранция не мога да кажа. Трябва да се стрикно да се спазва това нещо и за билки било, и за лекарства, и за всичко. Да. Ние малко сме... Кое болест най-много трови народа? Какво? Кое болест най-много трови народа? Коя болест Аз трови? не знам. За сега рака и инсултите. Зависи. Има болести, които трудно се лекуват.
Ами, щом си болен, всичко е лошо. So най-хубавото на паза са първото там ми за ръцете ти. Всеки път ти си барал нещо. Да. Аз па така да. Отвънка дойде, веднага си измия ръцете. Не си ли измиеш ръцете? Край. Непременно. Да. Аз виждаш, отпизам веднага, докато видя срата. Да. So ми за ръцете ти. Тогава там хапаш метчи през 8 часа. Една лице мед 8 часа. Така е. И направиш чай също между долу 100 градус. Не Да. повече 100 градус. И... За чесъна, какво става с чесъна сега? Чесън е всеки хубав да яде сям по 3-4 слитки всяка вечер. Той е естествен антибиотик, унищожава всички микроби. So вечерта та не диеш чесъна, не през дна. Вечерта. Вечер, като храна, яма. Но е много здрав, защото много болести, той унищожава микробите. Чесъна не се яжда всеки 8 часа, така напази за малко, как ти каза, за меда, също за чесъна всеки 8 часа не тане си не идеш също? Какво да се яде? Чесъна всеки 8 часа. Нали си миришиш на хората, да не мириш на хората. Да. Но на принцип, ако имаш възможност, тогава това е добре. Няма да ще си хапнеш чесън. Със яденето. Седенето. Със яденето може Ба, да ако се стива хапне. повече от 100 градус, готвиш чесън под 100 градус, всичко маха. И сега, да. Иначе, ние ни през термна обработка, той губи свойства. So най-много прасно не идеш нещо. Прясно. И ако ако е много лито, това означава по-хубава чесъна, ако не е лито, По-малко. Да, Повече. колко по-лито, по-добре. по-добре. И какъв ти идеш бял чесън, зелен чесън? Сега, има един червеникъв чесън. Червен с червени луски. Аз Да. съм ти казал, Да. в червения цвят има бета-каротин, това е химическо. Да. Този бета-каротин лекува. Той е най-важната част. Той е най-важна част. Той лекува. Също и крумит. Кормит червения. Червения. Сега, на ден трябва да излезеш винаги от всички плодове една ябълка. Защо точно ябълката? Защото е най-лековита. И кой има вътре точно? Чакай, ще ти кажа, бе, чакай ти бързаш. Сега, когато едеш ябълка, Да. трябва да се измие на течаща вода. Така. И няма да белиш ябълката. Кожата е важна. Но тя е най-лековита. Кожата. Най-лековита, защото кожата на ябълката контактува с слънцето. Да. А който контактува с слънцето има здраве. Всички неща, които контактуват за Но разбира се, аз и за житото, така контактува с. Обаче, освен кората на ябълката, трябва да издеш семките на ябълката. Да. Те също лекуват. Има данни, че семките на ябълката лекуват рак. Какво да ви кажа? Тогава- Няма наука. Тогава оранжев също пак, не ядеш коралата и добре също на оранжев. Но кой е оранжев? Извън кората на оранж. На оранжев също и хубаво не ядеш. Ти ще ядеш цялата ябълка, но няма да белиш ябълката да ядеш Да. вътрешно. Значи ти хвърляш всичко ценно, а ядеш ябълката. Няма. Айде да кажем за динета. Динета, той също има зелено извън. Та не деми също извън динета? Ти не можеш да ядеш. Не можеш да ядеш Да си корите. животно да ядеш и Да. кората. Как ще ядеш кората? Кората не може да ядеш. Па той кантува за слънцето. Той там ще има живот вътре нещо има. Ами аз то няма. Не може да ядеш кората. Ади, ти как ще ядеш кората? Аз не знам. Ти не можеш да го сдъвчеш. Може би свойството пък. Да Значи друго нещо има се. Кората на динета варят в чай и тогава пият. Може да правиш билки от тогава. Да. Правят сладко от Сладко корите. правят и изсушават кората. На правят чай. На чай. So това е някакъв друг начин на вземем и твои витамини от динета някакъв начин. Да. Много правила. И за банана, той банана, жълтия част извън с него, той също това тази идея? Не е банана, и то е като динята, не можеш да ядеш външното. В банана има най-много калий. Този калий е много добре за сърцето. Да. Аз това ти казвам, че знам от лекар повече, защото цяло не е по сърдечни болести, ще знае, но дори който не е от сърдечни болести, не знае. Да. И това ти казвам, че банана лекува сърцето. Има калий. И този калий
Обаче всички храни трябва да са дъвче да стане, да сладни, като вода да стане вътре, не да леш на големи парчета. Там дишаш до край 30 пъти, 40 пъти. Да. Това е най-важно. Най-малко 30-40 пъти, дъвче тогава. Защото стомаха няма зъби. Да. Той отива там и той вече го стиска и се отива. Всички витамини ще стъпват в там, когато дъвчеш ги. Тогава може да скараш всичките хубавите неща от него. Да. И за тогава пиш вода, другото там пиш бавно, може един път набързо да напиеш вода. И сега, аз се нарежа така. Когато се пият течности, дали ще е вода, дали ще е вино, дали ще е други чайове, пият се на глътки и жабуриш. Жабуркаш? Жабуркаш. Да. Защото тук слюнчиците жлези трябва да се измият. Като измие слюнчиците жлези Софи, хайде манинко сега. Течността и слюнката, като караш да се разкара. в стомаха, слюнката лекува. Не си ли видял котката? Да. Лижи се раните и зараза. Кучето не си видял, лижи раните и зараза. Слюнката лекува. Затова трябва да измиеш слюнчиците жлези с водата, той лекува болести. Сега бирата полезно човек не пи бира? Полезна. Колко бира там да пиеш човек на ден? Една чаша ден. Една чаша? Повече не. Мине. Всяко прекалено не е хубаво. Една чаша. Колко бирата прави точно много правите? Прави нещо с бъбиците? С бъбици. Почисти ги? И кръвта почисти. И чисти кръвта? Бирената мая също чисти кръвта. И сега, има разлика между бира и бирена мая. Окей. Бирената мая лекува най-добре. Най-добре лекува. Коя марка е такъв? Няма значение. Бира, каква марка. Загорка... Това няма значение. Тя се прави по една и съща технология. От ечемик, от други такива. Но мисълта ми, че трябва да пиеш. И вино? И сега, виното заздравява мускулите на сърцето. 100 мл повече на ден няма да пиеш. Там пише една чашка бира и една чашка вино. Няма да ги мешиш. Пиеш днес само вино, утре само бира. Бирата моя друго, тя да стваряш вода. И водка, такива неща, не хубави са. И сега, хората, лекарите казват така. По принцип казват, който пие алкохол, си отива по-рано, защото той прекалява. И като прекалиш, той унищава клетките на човешкия организъм. И това, когато пиеш малко и го жебуриш, ти дезинфекцираш цялото тяло и имаш силен живот. Ама не може с една лъжичка спирт и ти да останеш днес. Той ви казва, без една мога, ама с една не мога. И пиеш и той става пияница и не може. Тук също, когато пиеш виното и бирата, там да чебуркаш. За колко време там да чебуркаш? Колкото най-малко 10 на петак. И го пиеш. Защото той измива слюнките и с бирата или с водата отива в стомаха, оттам вече отива по цялото тяло и лекува човешкото. Кое е по-добре? Бирата напиш по-често или виното напиш по-често? Виното. Виното по-често? Виното. И виното тогава, ако пиеш виното, през ден смениш с бира, или ти 2 дена, 3 дена вино и 2 дена тогава бира? Защото аз сам ти казвам, малко не смениш и добре за тялото. Той е хубаво, не може да ги мешиш и днеска и бира и вино няма да правиш. Днеска вино, поутре бира, може. Ама бирата всеки ден не е хубаво. Не е хубаво бирата всеки ден. Виното може. Виното заздравява сърцето. Еднакъв специално червен вино, бяло вино, няма разлика на виното. Има. Червеното вино. Червеният цвят ликува, аз пак казвам. Червеният цвят има бета-каротин, той дава цвета. Давай ме сега е така. Всеки плод, който е червен е хубав, както дината сега, говорим. Хубаво. Виж ковика по 30 мл червено вино, Мариан. Не, 100 мл. По 30 мл на на... сутрин, обед и вечер. През 3 приема. Сутрин, обед и вечер по 30 до 35. Това дете хваща, това. Сърцето така.
Не бе, Не, нямаш това канцероген, не е такова. какво ще прави сега? Нищо, погледай си хората, бе. Те са твои хора, внучето ти, братчето ти. Погледай ги, послушай ги. Кога е най-хубавото време да човек да Слушам, спинка? Да, слушам. да. Кога е най-хубавото време човек не спи? И сега. Най-хубавото време да имаш пълноценен сън. На човека е необходимо 7-8 часа сън. Да. Сега, този е хубаво дадено да кажем А ти къде отиваш? 9 часа Да. до сутринта 7 часа. Що казват, ако лагнеш някъде преди 12 часа и в двойно време става след това. Това е вярно? Какво? Казват, ако лагаш преди 12, всеки час ти лагаш са преди 12 часа, става двойно време. Не е вярно. Не, бе. Защо ще стане двойно време? Не знам, не съм, така съм чул. Еми хубаво, до 12 кой ще правиш? Така как ти каза, лагаш Добре, до 9... 12 кой ще правиш? Ще чакаш да стане 12 тогава да лезеш, така ли? Не. Всеки час лагаш преди 12, ще става двойно час. Ако ти лагаш Ние 11 какво ще часа, правим? Тук са. ти ще вземеш съна за още 2 часа повече. Не 1 час по сън, ще вземеш 2. Сега пак, не е така бе. Аз пак казвам, ако легнеш в 9 часа, Да. аз се прави 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ето, Да. те хващат 12 часа вечерта и сега хващат. То няма разлика. Еми тогава защо? Ще чакаш 12 да легнеш. Виж какво се е. Нощни смени, които са много опасни за здравето на човека. Нощната смяна унищожава човека. Не се наспиваш добре и оттам води всички болести. Там води всички болести. Съобщи някъде 9-10 часа човек не лага и Ние да става какво рано ще някъде правим 6-7 сега? часа. Да, 6-7 часа трябва да стане. Да. Защото като се излежаваш пък не е хубаво. Не е хубаво да лежаваш се в логото. Дай ми телефончето. Нашето детенце е в болницата да се обада. Така ли? Пневмония, момиче. Как го фана това? Е топло време. Не, Казва ли, мине. Те не е мине, ти ще мине, има тя... Ти имаш някакъв интересни спомени с баба Совка, когато ти беше по-малки деца? Имам, играехме тогава. Какъв интересен спомен? Нещо интересно се случи с нещо? Може да споделиш? Деца бяхме тогава, клон. Играехме, като деца. Да се бием, да се това. Обиждахме се, нали? Това мой, това твой, това мой, Да. това. Няма. Живеехме, тя аз отидах в военно училище. Да. Тя след това се ожени и вече бе тук. Обаче, какво ще правим сега? ние с нея си приличаме. Да. Аз имах брат, който е по-голям, той почина. Той беше рус панизме, малко така по-матови. Защо така? Защото един е прилича на майката, други прилича на бащата. И ти приличаш на бащата. Бащата. И сестра ми прилича на баща ми. На моята майка бащата беше учител. Да. Учител беше. И аз, когато бях на Тополград, брат ми беше по-голям, изкара само прогимназия. 8 клас, не ще учи. И други. Аз исках да уча. Ние какво ще правим, Минко? Това не е Минка, бе, това не е Минка, бе. Какво ще правим? Слава на Бога! Слава на Бога! Слава на Бога! Така. И всички искат да учат, само ти искаш да учиш. Сега, те не искат да учат. Да. Ходят сам татък. В Тополград беше тогава, нямаше гимназия. Да. Отиват в Стара Загора, отиват в Ямбол, и аз като иде ученик с шинела, с шапка. Вървя по тях, наслаждавам се, гледам така. Нямаме пари да купим, няма нищо. И аз искам да уча, баща ми вика, нямам пари. Да. И знаеш кой вика? Да станеш фурнажия, ляп. Абе, татко, аз като имам пари, хляб ще взема. Да. Нямам пари. Моята майка чу, що ми иска да учи, аз ще намеря пари и ще ти да учи. И как намери парите? Тя работеше в склада, тютюно там, монопола, работи в склад. И сега, тогава беше купонна система, 42-3 година. Да.
и дават ми на мен 2 купона. Те там си взимат храна. Дават 2 купона и аз идях. Имахме работи, сирене, пикмата и така изкарах. Давах на клас. Не бях много работи и да може да имам пари да се изуча. Да. И така завърших. Като завърших гимназия, искам да уча. Викам на това. Баща ми, като иска да учи, той каза: абе, фурнажи сташ, ляп, дима, ляп. Ляп, дима. И след това, като завърших гимназията, мен никога не е минал занят да уча. Не, никога. Викам, аз трябва да уча. Нямат пари. И сега почвам да мисля какво ще да военното училище да уча. Държавата ме издържача. Държавата дава ми форма, червена шапка, сини дрехи, бели колани, ръкавици и това нататък. И те храни. И нищо да. И отидах там да уча. Взимам висше образование. Да. Военно висше образование и ставам офицер. И когато казаха, ще съкращавам, бек на много голямо учение и казаха, ще съкращаваме и ще дадем право на офицерите, които се уволняват, да следват. Викам, сега за мен е екстра. Да. Обаче казаха, всички офицери, които са семейни, ще получат стипендия военна 50 лева. А всички, които са ергени, 25 лева. Аха. И аз бех женен семен и взимам 50 лева. Обаче аз се разгледах с жена. Взимах детето. И казвам сега, аз за жената ще работя и за детето. Ето имам документ, давам, че детето е в мен. Да, имаш право да взимаш 50 лева. И аз. Тогава беше заплата 75 лева. Да. 50 лева взимам в София. Дадаха ми, с един се намерихме, който бе ми заедно в военно училище. И той се уволнил. Бе ми заедно в това. Викам, къде работя? Ми студентски общите давам квартира. Дай ми една квартира, бе. Дай ми най-хубавата квартира в София, в центъра в София. За 1 лев месец наем. Си е. Тогава... Така беше, да ти кажа. Той е нормиран наем. Така беше. Държавата го нормира, тази квартира е твоя, ма държавата взима. Да. И плащаш 1 лев. При... И аз сега на студентски стол 50 стотинки плащам обед и вечеря. Да. Първо, второ, трето. Има. И само за закуска. 30 дена. По 50 стотинки 15 лева. Аз взимам 50 лева. Дам 1 лев за найема. Какво стане? И имах възможност да кажем на сина да купя дрежки и това нататък. Аз от 2 годишна възраст аз го Да. И така завърших второ висше образование. Обаче, поне съм бил офицер 12 години. Да. Аз, колко да съм забравил, химия, математика, дори съм забравил. И казаха така, всички, които са били офицери, ще се явят на изпит, обаче се състезаваме само с офицерите. А не той, аз съм вече на 23 години и 25 години, он е 18 години завършил гимназия да знае много. И това казват, те отделно си правят изпита, нали, конкурса, и те отделно. И аз си давам изпит, взимат ме и почва да уча. И понеже аз не знам, викам, аз трябва да уча. Седна на първата банка, голяма зала. Отпред седна и професора говори, аз пиша. Да. Пише. И когато ме изпитва професора, колега, къде знаеш тези неща? Викам, аз нали, идвам те. Значи ти посещаваш редовно моите лекции. Дай си книжката, 6. Браво. Защото той вика, значи ти идваш редовно и те думи, които ти казваш, аз съм ги казал. Да. Дай си книжката, 6. Браво. Сега, когато вече аз да завършам 6 години уча. 6 години, първи, втори, трети, четвърти, пети, шести курс. И завършам аз, в Бургас се открива институт, пак същия, висши химик в Бургас. Обаче аз ме разпределят в Пазарджик. И професора, който там викаше, Стамов, иди кажи на твоите колеги това, той ме подготвил да бъда като асистент. Обаче завърших, не може да ме намери и той знае да й пуска, вика, виж какво, един от Варна. Ако видите някъде Стамов, кажете му да ми се обади. Той ме търси. И аз в София, на площад Славейко, се срещва
къде ходиш? Викам, по земята. По земята на професор Младенов търси по дърво и камък. Ето телефона, обади му се. Отивам, говоря записал по телефона и той, виж как се гонят професорите. Телефона минава през секретарката. Да. Сега, и той слуша и секретарката. Секретарката говори, той каза въпросът да. Това. Кой го търси? Къде го търси? Защо го търси? И казаха, те нищо. Викам, вижте го, другарко. Той е казал, професор е казал да го намери. Щом го няма. И той тогава веднага, само. Той вика, стани. Тя веднага се скрива се. Викам та, еди кой си? Викам, да. Кога можеш да дойдеш в Бургас? И викам, добре, еди кой си? И сега аз бех държавен контрольор. Правих проверка на химическата промишленост, на хранителната промишленост. И сега казвам на моите приятели. Вин Фрома, той е държавен контрол. Дай ми най-хубавото вино. 5 бутилки. Давай ми. Без пари. Отмесох комената, дай ми локанка от най-хубавото. И ще имам при моя професор. 5 години съм се виждал с него. И отивам аз с куфърчето. И като отивам, професор го викнали в Карло, там военен завод има. В Сопот. И аз като отивам, чук, добър ден, професор Младенов търся. Няма го професор Младенов, той отида. Той ми определя среща. Ма вие ли си другаря с там? Викам, да, аз съм. Много се извинява, извикаха успешно, обаче след обяд ще бъде тук. И аз взимам чантичката, отивам на гарата, слагам го в гардероба и какво да правя? Аз взимах плувките и отидах на морето да се пека на слънчето и спа. И там ми се проби там, о, малка Ели, помниш ли детските дни? И как си? И след това време обличам се и отивам. И още като отварям, оная секретар. Айде вече, професората чака. И той отворя. И той ме прегръщи и каза, заповядай. Викам, сядам тук, най-пред му. Скажи го, ще влезе някой ден. Бутилките, това. И сега аз не знам за какво ме вика. Знаеш за какво те викам? Викам, не. Викам да дойдеш да работиш тук при мен. Викам, аз му казах, аз съм разведен. Сина ми искам да учи. Няма проблеми, ще го взема. И две, защото той като професор има право. И две да изкара, ще го взема. Бери, браво. Вижте, като иска да ме вземе той. Да. Викам, аз трябва да го... Няма значение. Той ще дойде тук да учи и тогава ще го учиш. Ама ще го взема. И сина ми чу това нещо след това, нали аз му казвам така, да познаме. И той викам, слушай, няма да ме излагаш. И записвам, аз иска сега, ще кажа, което па. И сега аз бях заместник партиен секретар в това института. И явяват се на изпит. И сина ми се явява на изпит. И аз се промушвам. И той трябва да бъде в една стаечка. Сега, в интерес на сина ми, аз направих грях, но тогава не бях вярваш. И викам на сина ми, тук. Там няма да влезеш. Ето го зад ще влезеш. На един коридор. Сяда там отзад и аз намирам тези въпроси и му давам да приписва. Да. Сега баща иска сина си да влезе. Да. Аз казвам така. Аз знам, че ще влезе. Ама аз искам да бъда независим от професора. Да не каже, аз ти го пиша. Да каже, да, правилно, той е силен. Да. И влезе сам. И аз му давам да пише. Пише. И влезе. Без да има предпоставки. Изкара си хубаво изпит и това. И направих, ама виж какво се. Аз казах, аз съм инженер, той да остане, просто няма да го оставя. Да. Няма да го оставя, той трябва да знае. И завърши там при мен върши. Браво на такъв баща. Сега кой работи сега? Инженер химик е. Браво. И той е като баща си. Да. Той живее близко до работата си? Те сега малко, не е близко, защото по-рано имаше държавни предприятия, не са, те са там, те се намират. Той има фирма. Добре. Фирма има, взима от Италия машини за Винпром. Центрофуги, мелници правят вино, така нататък. И той е дистрибутор на Италия, те му дават толкова стъпка, той ги продаде. Прави печалба. Да, получава. И тук Югославия, Албания, Гърция, района тук, от тук ги взимат. И отиват в Италия, взимат ги тук и така се казва.
За мисълта ми се направи всичко. Ти си бил причината да го изучиш и да всичко. Той ако не беше при мен, нямаше да завърши. Така. Сега, да продължа. И срамик, аз ми съм сказал и ти. Никога, ама никога няма да употребявате салфетки цветни. Напълзваш ги пак. Моля? Ти казваш, не напълзваш светката повече един път. Не от един път. Да не са цветни. Зелени, червени, сини, няма да взимаш. Само бели. Добре, защо? Сега ще кажа. Защото, сега, тази боя е анилинова. Тази. Тя е най-отровната. Сега, теки сета имаха много боя за селското стопанство. Синец дойде. И той отива взима, това може да се буди. Никой не го контролира. И сега той го слага в тези бойдисва с зелената, която е много отровна. Анилина боя, много отровна. И сега, взимаш го за храна, сложиш тук, той поел. Малко да. Виж какви тънкости има. Да, има. От тук взима, идеш. Сега, дали е през устата или през ануса се обърши, да. Веднага влиза в организма. Да. И се тровиш. Трови се. А когато е бяло, аз знам какво е. Това е креда. Бялото няма боя. Това е само креда. Да. Дето правят паста зъби и това да. И зато няма да взимате цветни. Няма да взимате цветни сапуни. Защо? Да. Миеш ръцете, то е отровна боята. Mm-hmm. Отровата си остава тук. Да. Тогава ще вземеш бял сапун. Най-хубаво да вземеш бебески сапун. Белито. Защото там законът е много силен и хванат ли го, и той това... Ти на затвора човека. Да. И с бял, бебешки. Ако искаш да си здрав. За паса за зъби какъв ще ползваме? Там да няма цвят. Бели. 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 И това ви казвам, взимайте тези работи, иначе не знаеш какво стане. Шопан за коса? Всичко бяло бе. Бяло също там. Бяло. Значи да няма... Видя ли, че знам много, лекарите не го знаят това. Да. Аз това казвам, ти гледаш мои киселе. Да, ама аз тогава казвам така, това е да на мен. Не, знам да, ма. Аз знам какво да покажа. Записваш ли? Да. Аз работя в завода. 500-600 вида лекарства ги знам, а лекар не ги знае. Да. Лекар сега, да кажем, още по-лесно има 3 лекарства. За глаукома, за други такива работи. И вика друг път. Отиваш, боли ме да кажем това. Аз съм очен лекар, иди преди. Чакай бе, аз не съм очен лекар. Аз знам очните боли си, знам сърцето, знам това. Знам всичко да правя. Да. И затова ти казвам, че знам повече от лекар. От докторите. Това да го смачкаш. Не. Много знае. Абе, чух, имаше някой човек, който беше, слагаш си краката в оцет, не в оцет, как беше? Сода за хляб. Не, слагат краката в, къде се хода готвят за зектин. Мисля, не зектин. Зехтин? Да, може зектин беше? Не е зектин. Не. Зехтинто от маслини. Ойл, да, ойло. Е. Да. И слага краката в ойлото, мажат краката, слага чарапи и така спит хората. Каза това нещо вземи отровите от Ти като тези с тези мазни крака, чешати какво става? Слага, защото той слага чарап отгоре. Няма да жени, той ще мине през чорапа. Да. Той напопя чорапа и чершафа там де спиш, то какво стане? Сега има друго нещо. Има ли ефект той нещо? Това е външно. Ефект, че има когато... Слушай, аз знам. Това е външно. Нали, да се баш. Когато пиеш, да кажем, примерно, всеки ден по една чайна лъжичка, 3 пъти на ден, сутрин, обед, вечер, зехтина лекува и затова гръцките жени не боледуват инфаркт. Защото маслиното олио пази от инфаркт. Той съм чул, не е хубаво наготви се зехтин, защото когато готвиш зехтин става зле. Кой каза? Не знам, така съм чул. Колко да готвиш? Ако готвиш зехтин, не е хубаво, съм чул. Не е верно, бе. Аз пак ти казвам. Да. Който употребява, никъде не каза, който употребява зехтин, не боледуват инфаркт. Да.
И какво тогава ще да не готвиш? Как? Аз мислям, сурово само може да ядеш. Ами сега, сурово салата ще идеш. Да. Салата си правиш си. И аз мисля за това, че олио също хилно че бърка се също. Това е вярно също? Верно е. Сега ще кажа. Защото когато сега вземеш олио, каквото и да е, обаче не този олио, който е рафиниран. Не, фалшивите, не. Не. Защото те го чистят там с вар. И той остава остатък и пречи. Ще вземеш на време ще шарлан. Шарлан. Не олио, а шарлан. Той е пълноценен. И сега като вземеш една чайна лъжичка олио и ще буркаш през зъбите, през нататък, това олио изкарва всички отрови, защото тук където дишаш, отровите ги изкарва и ги изплюваш с олиото и си сираш. Важно да не изплюваш, не да гълташ. Как ще? Аз казвам да го изплюеш. Да. Казах съм да го. Той смукваш всички Той отрови. И колко време и тана, че бъркаш това? Колкото повече, Стане колкото. на пяна. Да стане като вода. Това е гъсто, но да стане на вода. Да. Той се разбива. И тогава е свил. Няма време. Колкото Например, повече, колъчка с зъби. Един път на ден направиш. Един път. И всеки ден. Има разлика, ако правиш го сутрин и вечер? Няма разлика, бе. Нямаш време. Той е също. Също. Ама един път, като направиш достатъчно, всеки ден. Ето и нещо съм го чувала за зъбобол. Зъбобол, той е чисто. Да кажем, десезектина лекува. И олиото лекува. И сега той ги пречиства, изкарва отровите и ги сваляш. Да. Ама има работа, който не знаеш какво лекува, ама лекувай. Това, ама и лекувай това. Да. Майка ме каза за телефоните, ти не ползваш много телефон, защото много не са хубави GSM сигнала ти къде се вървят. Сега ще кажа за GSM, слушай. Да, си примам. Сега. Ганчо е тука. Ганчо. Никога GSM-а не трябва да бъде вкъщи. Да. вкъщи чак. В стаята да спиш. Стаята, да. Защото той има обсек. Да. Защото той сега работи. Да. Ако му пода сигнал, той го фаща. Да. Значи за да го хване, той има вълни. Да. Ами ти като си в тези вълни, унищожава твоето здраве. Здравето си. И може да хванеш рак и така нататък. Затова... Защото намалва се имунна системата в човешки тяло. Ами, това ти казвам, уразак. Затова, когато лягаш да спиш, аз GSM го правя в... Най-далече стая. Да, друга стая в кухнята или в коридора. Що не е хубаво тогава да гасваш телефона? Не почна да изгасваш когато. Това не е хубаво тогава. Еми, ти като изгасиш, не знам се. Оставам го там, като да бъде. Да. Защото аз мога да го чуя да кажа. Да. След това друго нещо не са. Никога, ама никога, няма да натискаш тук. Силно, да. Ще го глушееш. Да. Затова трябва е така. По-далече. По-далече. И ще говориш. Няма много да употребяваш. Няма да носиш тук. Да. Тук бъбрите ти ги разбива. И къде не носиш тогава? В чанта. Аз в отделна чанта. Отделна чанта. Да е далеч от тялото си ти. Не държиш близко до тебе. Не. Ето аз се да кажем, примерно, ето. Ето сега, виж, аз се нося така. Това е долу. Да. Тук е далеч. Сега, тук е вътре моя GSM. И бъркайте да знаете, си го смеем да нося. Аз пак ти казах, много работи знам от лекарите повече, но ти не вярваш, като ти вярваш. Що мисля, аз не вярвам? Ти така казваш. Не, аз не така казвам. Защото аз си казах, че знам повече от лекарите. Ама, аз знам всички болести се предят за само една болест. Браво. Аз знам ти Виж много колко знаеш. работи ти казвам сега. Да, знам. Аз помня, тя ти показва ми книгата, която имаш. Майка някакъв пъти, 2-3 пъти си чел книгата. Ти имаш някакъв колко 2-3 книги, мисля, имаш. Аз 3 щях да имам 2, Да. защото когато ги печатах, откраднаха ми едната. Стигай. Откраднаха ми двете и сега, примерно, чакат, ако стане нещо да ме няма и към аз съм направил да фана книгите. Защото те ги взимаха да могат на тяхните деца да вземат да правят бизнес. И как не може да вземете книги от ви хора пак? Не. Виж какво, корупция. Отиваш да съдиш, те да фанали приятели, не е верно. Стигай.
Аз помня последния път, който ми тук ти имаше такъв, ти да показва нас как трябва да слагаш кисело малко, с бадеми, с орехи вътре. Ти помниш ли всеки каза на баба Снока всеки ден трябва да яде това? Сега, орех е много полезно плодче. Защо? Да. Господ така е направил ореха с чурупка, Да. за да го запази от слънце, въздух и всичко. Да се запази. Чупиш ли ореха, оставиш ли го, край от него вече. Да. Той няма ликоити неща. Аха. Ако ти идеш на всеки ден по един орех, Да. редовно, всеки ден, сутрин или само вечер, ще си удължи живота, зависи от времето, с 10, с 15 години. Има такива съставки, които организма се нуждае, не може да ги намери никъде. So тогава всеки ден орех, ябълка и мед. Да. Да имаш здравословен. Да. Защото орех е леко едно. Меда и вино. 50, И вино, да. 100 мл. И виното също. И пълнозерен с хляб. И 30 мл вода. Е, това са абето на живота. Трябва да си ги запиш, да знаеш. Добре. Не, аз тук писвам на видео, нямам спомен. Ти след това записваш? Да. Нямам спомен, бе. Не знаех. Да. Не знам, си вие държиш. Да. И там ще показвам майка и баща, колко говорихме и така покрих време. И един ден мога да показвам моите деца. Може би. Да, имам спомен, учи се. Ние ще отидем, ще останеш, ще кажеш, който, не учим, ще идем. Ще кажа какъв човек знае си, но повече от доктора. От 10 доктори знае по-добре. Мисля, защото аз съм химик, инженер-химик по лекарствата. Да. Сега, аз го правя да лекува това. Да. Аз като знам, че лекува това, как няма да знам? Да. Той не знае за тези лекарства, той не знае за тези работи. Човек трябва да направи много така чешки неща да дига са такива, направи такив. Често има как на джим. Хора са хубаво, човек отива на джим, а не е хубаво отива на джим. Сега, какво това значи? На джим така отиват на така направи. Такива чежи, как моят тати кога беше младеж, той дига си чежи. И сега, тези упражнения и така нататък вредят, защото ти се преуморяш. Най-хубавото движение на човека е Варението. вървението. Най-хубаво. Не се преуморява организма, обаче кръвообращението става. Да. На ден трябва да измериш най-малко 5 до 10 км. А да бягаш да тиш, много физкултурици насилваха рекорди, това направи, това, изведнъж, айде, тая болест, слава болест. Тук няма да дойде болест, тук е раздвижване. Да. Това трябва движение и пак движение. Когато отидеш на полето, Да. и видиш една локва вода, Да. и след 5 дена, валял дъжд, 5 дена, водата става зелена, позеленява. Значи тя се вмирисва, жабите почват така. Защо тази вода няма движение? А реката се движи цял живот, никога не мириш и вода да я пиеш. Да. И това така движението е здраве. Разбира? Движението е здраве. И когато ти тогава по-хубаво човек не има кола, да върви къде трябва. Не, разбира се, колкото има кола по-лошо. Той виж какво, един орган, щом не го употребяваш, той закърнява. Да. Той не се използва и така, и си умира, и вече не можеш да го използваш. Разбираш ли? И кога вървиш, става бързо да вървиш, а така Не, спокойно. Спокойно. Без нерви, без нищо, движи се, обаче 10-15, 5 до 10 км, от 5 до 10. Има някаква разлика, ако правиш сутрин и вечер? Да не се преуморява. Да. Няма разлика. Няма разлика. Може да си направиш сутрешна разходка, може да си направиш вечерна разходка по-малко, а може да направиш така 2 км или 3 км сутрин и след това 2-3 км вечер. Да. Достатъчно. Важното да стане правилно. Не е хубаво, може един път да направиш, така направиш, не сдириш го малко и добре. Да, по-малко. Сега, трябва да знаеш от мен. Плодовете са чистачи на организма. Чистачи. А зеленчуците са строители на организма. Затова има правило. Първо, от сутринта до обяд ще ядеш само плодове. Да. Най-малко 5 плода. Да. С червен цвят или зелен цвят. И така, когато ти
използваш тези плодове, 5 плода. Да. Днес ще ползваш едни, утре други. Нали? Но организма веднага се изчиства. Когато един човек прави къща, почисти терена Да. и почва да строи къща. Да. Същото и с човешкия организъм. За да заздравиш организма, трябва да го почисти с плодовете до обяд. Добре. Първият зеленчук, който трябва да издеш, е моркова. Да. Без морков днеска няма да минеш. И трябва да дадеш морков, който е червен цвят, не жълт, тиквено жълт, да бъде червеникъв цвят. Там има бета-каротин, който този бета-каротин ликува. Лилов не е хубав? Кой? Лилов мокър. Чакай, той няма лилов морков. Да. Няма лилов, къде не знам. Така съм видял. Аз съм чул Не чул знам. съм мокър, на началото беше лилова и тогава стана GMO, стана Аз оранжева. пак казвам, колкото е по-червен моркова, толкова по-ликовит. Да. Не жълт, а червен. Да. След това има едни хубави моркови гладки. Да. Има вътре на зъбен. Не. Да. Защо ще кажа? Защото цялата земя има такива уранови частици. Да. И когато расте моркова, в пръста има уранови частички. И той като пър, и виждаш в резките, има пръст с уран. Когато го идеш, ти веднага се троиш с уран. Това е много лошо. И трябва с ножа Да чистиш ga. да чистиш. Един морков трябва да изеш. Обаче има една особеност, че когато идеш морков, сам морков, организма не може да го изтегли. Ами трябва да сложиш малко олио в устата и да го идеш с олио. Тогава олиото извлича всички необходими частички, които са добри за организма. Аз съм чул, ако смесиш мокър с ябълка, става вземе 50% повече витамини С от мократа. Не, Ти ще чул за това? Не. Сега, пак казвам, започва деня с плодове, с зеленчуци. Първият плод, който започва, е морков. Чакай, ти почваш деня за зеленчуците, не плод. Той си грешка. Плод. Плода. Кой плод най-добре да почва? За динята? Не бе. Няма разлика. Чакай се, казвам плод. Сега, дали ще дине, дали ще това, но от плода най-добрият плод е Ябълка. ябълката. Най-добрият плод е ябълка. И то кората да не се бели и семките да не се хвърлят. Това са най-ценните работи. Те контактуват с море, с Кой плод е най-добре да чистиш черния дроб? Динята? дината. И за сърцето е хубаво, и за черния дроб. Сега, черният дроб е химическата лаборатория на човека. Да. Всички мазнини се насрочват в черния дроб. И ако не го почистваш, той се затлачва. Да. И трябва да го чистиш. С дината. Аз, когато отивах в военното училище, минавах през 30 комисии по един голям салон и в тази стая са различни лекари. И първото изследване влиза в стаята, дават ти една чаша да отидеш в урина. И като дойдеш, те веднага слагат капки. Има ли албумин? Момче, не си за военните. Айде отивай си, няма смисъл да плазя. Албумина е много лош. Много лош. И затова трябва да се внимава. Ти почваш деня с плод. Тогава, след 2-3 часа, идеш тогава до зеленчуците. Виж, за 5 часа трябва да идеш 5 зеленчука, значи на всеки час. Да. От 7 до 12, 5 часа. 7 вида. Сега. 7 вида плод. Да, 7 вида плод. 5. Защото. Да, 5. Защото първият плод е ябълка. Да. Започваш с нея, измиеш ябълката обикновено и идеш. Колкото идеш с забити, не да рееш нощи, камъка да ти свали, да ти прави да почисти. И идеш и семките. Семките лекуват рак. Кое е по-добре? Не дадеш така ябълката така, или не фреш сок, направиш фреш сок с него? Фреш? Да, направиш фреш с него. Така, защото аз съм чул, когато правиш фреш, ти прави вътре в кръвта веднага, когато пиеш фреш. И сега, той, който е казал,
Това е верно, че течностите Да. само за 10 минути влизат в състава на кръвта Да. и почват да действат. Ама ние не говорим за да влизане, Да. ние говорим да почиства. Аз казвам да ти като едеш тук всички микроби, ябълката ги обира. Да. Дъвчиш по зъбите, каквото има, той ги обира. Но ябълката е плод номер 1. Да. С тях се почва и да бъде червена ябълката. Червена, важно. Червена, защото имам бета каротина. Аз това Да. казвам. Всички цветове червените имат бета каротина. Сега, след това може да ядеш алабаш, може да ядеш ряпа, може да ядеш това е зеленчук. Може да ядеш круша, може да ядеш дюли и така нататък. Това се плодове. Казвам. Банана? Кое? Банана? Банана? Банана, това е хубаво. Домати? Това е зеленчук. Аха. Не казвам за плодовете. Да. 5 вида плодове ще ядеш. И с различни, но най-много червения цвят и зеления цвят. И днеска по други да ги минеш, но 5 часа 5. След това, като изчистиш организма, почва да ядеш зеленчуците. Те са строители на организма. Да. Първият плод, който трябва да вземеш е моркова. Мгм. Това е зеленчука. Да. Моркова. Червен. Млада е хубава, голяма хубава. Да. Иначе, така, жълт не. И след това, че друг някой така, зеленчуци. 5. И така, организмът ще бъде като добра смазана машинка, ще работи. Добре. Коса аз почича, видях ти го преди малко, къде той мени. Чакай да виждам коса.